ние имаме, може би, най-така чувствителния електорат за грешки, най-свободния да ни ги казва и да ни критикува. Самите ние сме свободни хора. Никой от нас не е в политиката. И с право на мнение. Всеки един от тези хора е с право на мнение. И всъщност аз бих се притеснил ужасно много, ако изведнъж нямаме конфликти и дискусии и дебати. Това би било страшно. Това означава, че нещо се объркал. Аз мисля, че много по-нормалното нещо е да имаме сериозни дебати по важни въпроси. Неведнъж в тази кампания съм влизал с много убеден в нещо, което трябва да направим. И виждам изведнъж, че и колегите от ДСБ и от Да, България са също много убедени, но за нещо друго. Тяхното си нещо. Да. И в един малко по-сериозен дебат, обикновено съм си излизал от тези срещи и съм си казвал, това решение, с което излизаме, е по-добре от първоначалните на всички ни.